Защо хората не те разбират, дори когато си напълно права? Карате се с някой постоянно и двамата сте прави. Ето ви една причина. Лицето показва как мозъкът обработва информацията. И ако двамата виждате буквално по различен начин нещата, конфликтът е неизбежен. Близко разположените очи показват фокус върху детайла. И този човек забелязва всяка малка грешка и иска нещата да са точни. А широко поставените очи в лицето на човек показват голямата картина. Не го интересува детайлите, а вижда връзките. И нито единият, нито другият е прав или грешен. Но когато единият казва защо нещо не е наред, а другият казва защо правиш проблем от нищото, тогава вече може да започне някакъв конфликт. Така че следващия път, когато се скарате, погледнете очите. Може да си спестите часове разговори. Запазете това видео, може да ви трябва.